И здравейте хора, аз съм Кребеги. Днес ще снимаме на геймплей и ще ви покажа всъщност моята къща, която направих в един друг клип, но той не стана, защото го спрях на пауза и ми е бъгнало и не стана и да. Това е моята къща. Както виждате, тераса съм правил. Горе сигурно ще има тераса. Това е за главите. И да, това са ми нещата. Всичките. И мисля сега да си заведа къщата. Да. Така, сега ще ни трябва честове. Имах в това. Добре, аз имах. Ето ги. Може би ще ги подредя така. Сега ще поставим маса за крафт. Тук ще сложа така. Ще ни трябва масата за крафт. Ще направим две печки. Е така. Тук ще е едната, тук ще е другата. И тук мисля, че ще има две маси за крафт. Опс. Да. Май така ще. Горе е малко тясно, ама не можах да направя по-голямо. Може би... Какво ли да направя горе? Сега... Да. Добре. Трябва да се направя първо честове. Значи 4 можем. Това ще се каже, че са два големи. И ето към например. Да. Ще направим така. Опс. Така. Мисля, че така ще е добре. Да. Тук примерно ще подредим тези неща. Така ще ги поставим. Тук ще са ми примерно блоковете. Diamond Golden Iron блокове, но нямам Iron. Да, тук ще са ми рудите определено. Да си ги взема. Хора, ако ме чуете да кашлям, това е защото съм болен. И се извинявам много. Да. Взимаме така. Още руди, да. Още руди. Ще махна това. И още руди. Да пишем на хората да кажат хай на YouTube. Да, хора има там, както виждате. Ще им скоча. Те къде отидоха? Да. Да, както виждате,
Колко хора казват хай на YouTube. Или някой друг каза. Маля ги тича така прави само. Хора! Ето и хората. Видя ги. Айранка. Къде отидоха? Пишат ми край ВГ. Не знам защо. Да си ида в хома, защото малко ме е страх да не ме прибият. Абе, никога не съм виждал чат така направи точно пък за мене. Пък може да казва някой друг хай. Това ще бъде кратък клип. Може би. Да. Колко са 9. Да. Да си направим блоковете. Никога не съм виждал чат така да прави. И някакъв иска да се телепортне. Да, не, то с него искам. Да. Опа. Ще сложим. Така, емералд. Така. Да. Голд. Така. Хора, да, този клип ще е кратък. Защото само 10 минути имам право да снимам. Не съм си купил програмата Bandicam. Да. Ще позредим инструментите и мисля да приключвам този клип. Знам, скучен клип е, но съжалявам много. Добре, някой друг клип писа. Хай. Да, човека пише, кажете хай на YouTube, за него никой не му казал. Но казаха. Да. Да. И така, готови сме с инструментите. Ще видим лайковете на този клип, ако са повече от 5. Ще заснема още един епизод. Зависи колко лайка е. Ще заснема още един епизод на сървъра. И хора, това беше от мен, всичко от мен. Аз бях CryBG и ако ви е харесал, ако не ви е харесал клипа, палец надолу, ако ви е харесал, палец нагоре. И до скоро!